Бойко Атанасов се казва. Следовател съм следствен отдел в Софийска градска прокуратура. Втори сектор. Начина на разпределение на делата в следствения отдел на Софийска градска прокуратура става по съмнителен за закона начин. Това е една малка мръсна истина, която съществува към днешния момент в прокуратурата. Има дела срещу министри, министър-председател, може да има и него. Всичките тези дела пряко се отчитат само и единствено на него, главния прокурор. Това е грубо нарушение на закона, което се толерира от ръководството на прокуратурата от господин Цацаров в момента. И една каша, един хаос, добре организиран, стратегически погледнато от тези, които го консумират, за да може да ги ползва това нещо. Аз съм кандидатствал за няколко поста ръководни, за Софийска районна и Софийска градска прокуратура. Кандидатствал съм и за съдия веднъж. Но не за там, за където кандидатствах, ме бяха изпратили. Кандидатствах за София, Дупница, Радомир и Своге. Те ме изпратиха в Висшия съдебен съвет. Те тогава, 2008 година, ме изпратиха в Дулово. Така бяха решили. Бяха решили, че съм кандидатствал. Пък аз не бях. Добре, това не е ли нарушение на закона за съдебната власт? Ами, то е нарушение и на логиката. То е нарушение на всичко нормално. Най-вероятно няма нищо нормално в това. Човек без да иска да му кажат, не, вие сте искали, ще трябва да отидете. Щом сте искали да станете съдия, ще ви пратиме къде си искаме. Добре, какъв е изходът от ситуацията, която съществува в момента в прокуратурата? Предвид кадровата политика, която се провежда до момента в прокуратурата, говоря от 2006 година насам, не виждам в скоро време как може да се оправят нещата. Единственият подходящ вариант, който беше казан и от Моника Маковей, която дойде тук, за да ни каже как можем да стъпиме на краката си и да имаме цивилизована държава и нормална съдебна система, е да взаимстваме работещ модел от тях. Нещо, срещу което се съпротивлява изключително силно главният прокурор и като цяло прокуратурата. Защото това може да означава едно за него. В момента цялата власт се съсредоточена в него. По отношение на корупцията, политическа и икономическа, по отношение на престъпленията, извършени от магистрати, цялата власт се съсредоточена в него. Той не може да се справи с тази си работа, тази си функция. Когато дойде Петьо Петров за началник в следствения отдел, ме извика. Това не съм го казал пред много хора. Ще го кажа пред вас. Ме извика и ми каза, че на мен ръководството на прокуратурата ми има доверие. От ръководството на прокуратурата никой не ми се беше обаждал. Че ще дойдат дела срещу бившите управляващи. Те тогава не бяха бивши. Това беше края на март, средата, към средата на март 2013 година. И че от мене се иска аз да създам сектор, който да може да разследва управляващите от ГЕРБ. Това нещо, което той ми каза, час по час, минута по минута, беше сведено в едно писмо до главния прокурор, лично в кабинета му. По това писмо трябваше да пише обяснение, що съм го написал. Доверието, което имах в главния прокурор, че си върши работата в този момент, се изчерпа. Видях, че законът се консумира за вътрешни цели. Бях викан от тогавашния градски прокурор Кокинов и ми беше обяснено, че има дело срещу мен и че ако аз откажа, тези дела може да се случи всичко с мене. Включително били предотвратили да бъда задържан и да бъдат извършени претърсвания и обиски в дома ми и в кабинета ми. Тази информация се съдържа в ВКП. Тя се съдържаше и в справката, която беше подготвена след този момент, когато кандидатствах за градски прокурор, когато беше отстранен Кокинов. Така че прокуратурата във всеки един момент, говоря за градска и главна прокуратура, може и създава условия за компромат, за компрометиране на всички уния, които не са склонни да мислят като ръководството. В момента колко проверки текат срещу вас? В момента е само една проверка от връчена ми е на 11 януари заповед за дисциплинарно производство, образувано от Николай Русинов, който, доколкото имам спомен, е бил 10-тина години областен управител, заместник областен управител на Плевен, сега е заместник градски прокурор. Да е жив и здрав.
Образувано е срещу мен дисциплинарно производство за това, че не съм си вършил работата по досъдебно производство, което не ми е и давано. То се намира при друг колега, при Красимир Алексиев. Този, който разследва убийството на Певски. Но въпреки това на мене ми е образувано, не ми е осигурен достъп до него. Два пъти съм написал отвод заради това, че не мога да работя с наблюдаващия прокурор. Нито апелативна прокуратура, нито заместник главния прокурор Борислав Сарафов са решили да отговорят на постановленията ми. Това си е техна работа. Така разбират закона, така учат. Вашата най-кратка прогноза за вашето професионално бъдеще от тук? Гаранции, ако иска някой, отива в един магазин за техника и си купува. Там дават гаранция. Една или две години гаранция никой на никого не може да даде. За това, че някой има бъдеще или няма бъдеще. Видяхме какво се случи с Кокинов, Рома Василев. Не толкова, но съществено и с други хора. Мисля, че някои хора трябва да си дадат сметка, че не са единствени. Говоря за главния прокурор, ръководство на прокуратурата, и че тая власт не им е дадена от Бога. Тая власт им е дадена от закона, а когато той се нарушава, човек просто трябва да смени работата си. Пожелавам Бога.